Здравейте, скъпи родители и малки приятели! Вече сме в разгара на лятото, всички са във ваканция, всички са заготови за много положителни и незабравими емоции през летния сезон. Но какво може да ни се случи от алергичните проблеми през този сезон? Какво представляват така наречените летни алергии и как да сме подготвени за тях, за да може да изкарам едно наистина незабравимо и вълнуващо лято без отрицателни емоции или те да бъдат сведени до минимум? Първо, в този сезон все още действат полените. Второ, фактор, който може да предизвика доста неприятни изживявания при някои от децата, това е самата слънчева светлина, слънчевите лъчи, които също предизвикват алергичен обрив. На трето място това са храните, които консумираме през този период и които са специфични за сезона. И на четвърто място ще разгледаме какви са най-сериозните последици от ожилванията от насекоми, как да бъдем подготвени за тях и какви са животоспасяващите мероприятия, които всеки един родител трябва да знае и които трябва медикаменти съответно трябва да носи със себе си, особено при рисковите пациенти. Поленовите алергии, за съжаление, не са приключили. Все още цъфтежът продължава. Докато допреди няколко седмици актуален беше житният полен, той вече загубва своята сила и хората, които са алергични към житните полени, могат да отдъхнат. Затова пък в момента, във втората половина на юли и през август, е пика на цъфтежа на някои от тревите, на копривата, на някои от късните плевели, пелина и в края на август е цъфтежът и на амброзията. Така че пациентите, които имат алергия към тези полени, които кихат, които имат неприятни изживявания от страна на очите, както и контактни дерматити при контакт с тези треви, включително и астматични пристъпи, трябва да избягват контакта с тези полени. Разбира се, ако един пациент е с поленова алергия, уточнено е към кои от растенията той реагира, задължително тръгвайки за почивка, независимо дали е в планина или на морския бряг, трябва да вземе със себе си спешните си медикаменти. Своите облегчаващи медикаменти под формата на инхалатори, прескалцето си за нос, капчетите за очички и, разбира се, противоалергичните таблетки. Слънчевата светлина. Тя действа целогодишно, но в този сезон някак се зажаднели за морските приключения. Ние се излагаме на слънчевата светлина. Тя е особено силна и интензивна. Разбира се, това може да се случи и на горските курорти, сред планинските курорти и екопатеки. Така че тя предизвиква много неприятни алергични реакции. Какво се изразява слънчевата алергия? Обикновено това е един ситен, силно сърбящ, парещ обрив, който се разпространява задължително след като съответният пациент е изложен на експозицията на светлина, т.е. той е бил на слънчева светлина. Обикновено това се случва 5 до 15 минути след експозицията на слънчева светлина в първите 3-4 дни. Местата, които са по-нежни, по-слабо излагане на слънчевата светлина, каквито са врата, деколтето, подмишниците, са по-уязвими от слънчевата светлина. Другите участъци на тялото, като лицето и предмишниците, които по-интензивно показваме на слънце, по-често контактуват с слънчевата светлина, те са хипосенсибилизирани, т.е. толерантни са към слънчевата светлина и по-рядко на тях им се случват такива неприятни изживявания. Среща се рядко слънчевата алергия, обикновено около 2-3% от населението, но за хората, които страдат от нея, тя може да бъде наистина изключително неприятна. Обривът е бързо преходен, обикновено в рамките на 24 часа с адекватни грижи за кожата и адекватно лечение, разбира се, отшумява. Но понякога може да бъде придружен с отоци, които са по-генерализирани, обхващат по-голяма площ самите обриви, по-тежко са изразени. И в много-много редки случаи може да се стигне до по-тежка системна алергична реакция, каквато е анафилактичният шок. Какво трябва да направят и какво трябва да знаят тези пациенти?
Първо, слънчевата алергия може да се прояви във всяка една възраст. Вярно, че е малко по-често в женския пол, но всеки един човек, всяко едно дете, независимо от възрастта, може да във всеки следващ сезон, независимо, че предходният нейното оплакване, може да, се, да изяви една такава слънчева алергия, протичаща с силно неприятен сърбеж и обрив по тялото. Дали дрехите могат да ни предпазят? За съжаление не, защото слънчевите лъчи проникват и през тънките дрехи. Особено така уязвими са хората, които носят бели дрехи, които са били обработвани с някакви избелващи материали или детергенти. Т.е. слънчевата светлина не може да се спре от тънки бели дрехи, тънки материи да проникват през слънцето. Задължително хора, които вече имат алергична реакция към слънчевата светлина, които имат предразположение, фамилно обременено за тази реакция или които имат други алергични прояви, е добре да тръгнат с УВ защита и то хубава медицинска, има такива безкрайно много на пазара продукти, с фактор, който да бъде над 30 за цялото тяло, за лицето дори 50. Така че третирането на тялото с надежден продукт, с стабилна УВ защита е задължителен. При тежките случаи могат профилактично да се вземат и противоалергични таблетки преди тези хора да бъдат изложени на слънчевата светлина. Можем ли през зимата нещо да направим или още преди да се изложим на силната слънчева светлина, можем ли с нещо да си помогнем? Според тази идея, че местата, които са често експонирани на слънчева светлина, най-рядко реагират с обрив, от тук можем да направим извода, че едно предварително, преди сезона, излагане на слънце с различни източници на слънчева на светлина и УВ, и А, и Б лъчи, както и видима светлина, би могло да подготви кожата за предстоящото ни излагане на слънце, за предстоящият летен сезон, така че тя да не реагира толкова бурно. Да, това би могло да се проведе като курс хипосенсибилизация с източник на светлина. Ефектът обаче е много краткотраен в рамките на няколко дни, така че струва се това да се провежда непосредствено преди експозицията ни на слънце, при пътуването ни на море или на планина. Така или иначе тези пациенти трябва да знаят какво ще им се случи при експозицията, трябва да бъдат с УВ защита надежна, с хубав фактор и трябва да имат винаги в джоба си противоалергичните таблетки. Голям проблем в този сезон са охапванията от жилищни насекоми, каквито са пчелата, осата, стършилът, разбира се и комарите, но те не предизвикват чак толкова тежки, каквито предизвикват жилищните насекоми. При всички положения ожилването от насекомо, каквото е пчелата и осата, е неприятно изживяване, дори и да не е тежка реакцията. Много родители питат, добре, каква е разликата между нормалната реакция при ожилване от пчела и алергичната реакция. Всъщност, ако се замислим, разликата е основно количествена. Затова, защото при всяко едно ожилване, на мястото на ожилването има отук, има зачервяване, има силен сърбеж и болка. Когато обаче реакцията е по-голяма, когато тя се разпространи по цялото тяло, когато отокът обхване и отдалечени части на тялото и стане генерализиран, когато този обрив не е само на мястото на ожилването от насекомо, той може да обхване цялото тяло, тогава вече говорим за алергична реакция. Зависи много от това в кой участък на тялото е било ожилването. Има особено опасни и деликатни зони, каквито са зоната на лицето, зоната на устните, също и в устната кухина. Случвало се такива ожилвания, които могат да доведат до фатален смъртоносен край, особено ако са в областта на мекото лице и езика, защото отока там може да доведе до задушаване и до загиване в рамките на няколко минути. Какво трябва да знаят тези пациенти? Ако детето вече е преживяло някаква по-тежка алергична реакция след ожилване от насекомо, то следващия сезон задължително трябва да бъдем подготвени с следните мерки. Първо, тези дечица не трябва да бъдат в близък контакт с източниците на насекоми, т.е. близо до кошери,
близо до поляни, на които има много цъфнели цветя, защото тези насекоми се привличат от цветята всъщност. Не трябва да бъдат близко до водоеми, където пък се срещат комари. Второ, трябва да знаят, че освен от цветният пръшец, всъщност тези жилищни насекоми се привличат от ярките цветове, от силните аромати, от вкуса на храна, също и от сладкото. Така че в никакъв случай тези деца навън не трябва да бъдат с ярки дрехи, трябва да избягват ярките тонове, не трябва да бъдат с силни дезодоранти и парфюми, за по възможност без такива аромати. Не трябва да консумират навън сладки неща или особено силно ароматни напитки. Това са различни цветни сокчета, сладолети, близалки, защото те привличат пчелата и едно минимално разсейване може да доведе до ожилване точно в областта на устната кухина. Някои от пчелите и осите могат да проникнат дори в някои от много сладките плодове, там където имат възможност, да речем във вътрешността на смокиня, или да бъдат скрити между грозчетата в една чепка грозде, така че консумацията на тези продукти не само навън, но и вкъщи изисква много така заострено на вниманието да се изключи евентуалният контакт с това насекомо.